Имахме на ден по 10 човека записани за цялостно възстановяване с импланти и само един от тези 10 човека приемаше плана на лечение. И ти тогава ми каза, ние работим с една дентална клиника, с която аз много добре се познавам, и казваш, те от 10 човека, които преглеждат на ден, 8 си записват за по-нататъчен план на лечение. И тогава разбрахме, че някъде в процеса ние бъркаме. Със сигурност тези стъпки, за които ние говориме, работят и са успешни, ще могат да помогнат всяка една клиника да стане по-успешна. И след като направихме процесите така, както трябва да се случват и от клинична и медицинска гледна точка, и от финансова гледна точка, успеваемостта ни стигна почти 80-90%. Тоест на всеки 10 прегледа имахме 8 човека записани за цялостно възстановяване. Именно, има различни подходи в този аспект и трябва пациентът да бъде обучен и да бъде поведен в правилната посока, защото много от пациентите не го осъзнават това. Точно така. Някои от тях дори не осъзнават че трябва да си почистват зъбите редовно. Да. Дори вкъщи, когато са. Така че това е едно обучение, което трябва да се проведе и на екипа в клиниката, за да може да активно да работи с пациентите. Добре. И това е нещо, което засягаме в нашето обучение. Така че на 30 май, събота, ако дойдете на семинара, ще разберете всички тези неща, как могат да се случат и какви стъпки може да предприемем, за да стане една дентална практика по-успешна и финансово стабилна.